след този преглед на кратките новини в началото, започваме вече с темата господин Томев, господин Верев. Добро утро в началото. Добро утро. Една тема, която набра в края на миналата седмица така доста сериозна популярност в медиите, сериозен медиен интерес. Смело на пръв поглед обаче, един на минимална работна заплата на ниво Европейски съюз. На пръв поглед, меко казано, доста трудно звучи реализирането на една подобна идея, имайки предвид, че към момента 6 страни членки от Европейския съюз изобщо нямат минимална работна заплата. Имайки предвид, че в 7 други страни членки пък минималната работна заплата на ниво от над 1000 евро. Възможно ли е изобщо чисто икономически една такава идея да се реализира, господин Велев? Аз смятам, че е невъзможно. Тя е безумна идеята. И затова бих предпочел, ако някой твърди, че е възможно, да каже аргументите, защото за мен ще бъде интересно да ги чуя. Така, вижте, тази идея периодично се появява. Аз даже наидва не взех една статия в блогосферата на инвестор от юли 2014 година. Заглавието е «Историята на минималната работна заплата тире расизъм, геноцид срещу бедните». И тя е много поучителна история, когато се въвежда в щатите минимална работна заплата след депресията и средната заплата е била 62 цента за час. Всъщност там и сега е. Се изчислява и се определя за час минимално възнаграждение. В Пуерто-Рико е била между 3 и 4 цента за час и въвеждат минимална заплата 25 цента за час, което, виждате, това е много под съотношението средна, минимална средна, което е у нас. У нас е 50%, тук е под 40%. И какви са резултатите от това нещо и въвеждането на тези политики там? Резултатите са, че се разорява Пуерто-Рико, фалират верижни фалити на компаниите, страната се връща 10 години назад, след което Конгресът коригира минималната заплата, наполовина е намалява от 25 на 12,5 цента, което е около 20% към средната заплата за щатите, но това не помага, защото вече е много късно и все едно нивото е много високо за Пуерто-Рико. Това е една поучителна история, тя има и развитие по-нататък, но нека да чуем господин Томев. Първоначално мнение по тази тема от ваша страна. Аз мисля, че посланието не се разбира добре. Няма такъв ясен текст, където аз лично не съм чувал някой да го, нито Юнкер, нито някой от друг от Европейската комисия да дава точно такъв анонс за единна минимална ставка в Европа. И аз мисля, че това също е невъзможно. По-скоро тук става въпрос за въвеждането на минимална работна заплата във всички европейски страни, да, това нещо, членки на Съюза. Юнкер още през месец януари. Или пък съгласуването на механизми, т.е. да се определят общи принципи, правила при определението на минималната работна заплата. Но дори и тук има, според мен, спорни моменти, тъй като балтийските страни, имам предвид Швеция, Финландия и Дания, като че ли нямат такива нагласи да въвеждат минимална работна заплата. По-скоро там има много силно развита система на социално партньорство и на диалог с включването на колективни трудови договори, които покриват почти всички икономически дейности. Така че те се аргументират за нас минимална работна заплата в и при тези обстоятелства е невъзможно. Разбира се, в Италия също има много добре развита система от колективни договори, които гарантират минимални нива за заплащане. Европа е различна. Затова може би и призива е на Юнкер по-скоро да гарантираме минимални нива на заплащане във всички европейски страни, които осигуряват достоен живот. И това е част, фактически, неговото послание е част от обсъждания в момента Европейски стълб на социалните права. Така или иначе, тези три страни, които вие цитирате, като включим Италия, 4, още 2 има в тази група на 6 страни. Австрия и Кипър. Да. Това са 6 страни, които към момента нямат минимална работна заплата. Да. В мнозинството си обаче богати страни, ще спечелят ли те и определени групи хора в тях, ако се въведе минимална работна заплата, според вас? Минималната работна заплата е гаранция за осигуряването на минимален стандарт. И Европейския съюз се стреми именно към това. Сега, аз казвам, че посланията са различни, защото се чуват напоследък и различни призиви. Като че някои казват минимална работна заплата задължително в еврозоната, което отново би означавало
едва ли не Европа на две скорости. За едните е задължително, за другите не е задължително. Нещата според мен предстоят да бъдат решени, но така или иначе, както казва и господин Велев, според мен от две години се дискутира този проблем. Той включително се дискутира и в Европейският синдикален, Европейския профсъюзен комитет, така че тези позиции, които са изразени там, също са така, бих казал, не в точно в фиксирането на една минимална ставка за цяла Европа, а по-скоро за нови политики по отношение на гарантирането на достойно заплащане и на минимални нива на заплащане. Добре, връщаме се на България, може би тъй като и имайки предвид, че тези трактовки, тези мнения и така сентенции, които излизат за въвеждането на някакви минимални прагове на ниво Европейски съюз и във всяка страна от Европейския съюз са в доста начален етап и само на ниво говорене към момента. В България обаче расте през последните години минималната работна заплата. 460 лева достигна. Господин Велев, вие в тази насока какво мислите? Достигнали ли сме вече според вас нездравословни за пазара на труда и за икономиката нива на тази минимална работна заплата или имайки предвид икономическото развитие, растежа през последните години? Ще ви отговоря на въпроса, но нека да допълним малко картината в история в Европа. Всъщност, освен 6 държави без минимална заплата, има още 4, които не определят месечна минимална заплата. Това са Германия, Ирландия и Обединеното кралство, което се определя възнаграждение минимално на час. И има още една държава, Малта, където си определя седмична минимална работна заплата. Тоест виждате, че в 10 държави няма по този начин определяне на минимална заплата, каквато има в останалите 18, в това число в България. Разбира се, и там има договаряне или някаква форма на определяне на минимални доходи. В тези държави минималните заплати се договарят между социалните партньори, между браншови организации на работодатели и на синдикати. И това, което показва статистиката е, че в тези държави безработни, където се договарят различни минимални заплати, а няма една централизирана определена, безработицата е на много по-ниско ниво и доходите, средните доходи са по-високи. Това ли е основната причина? По сравнение с останалите държави, където се определя единна минимална работна заплата. Това ли е основната причина? Именно тази разлика в определянето на заплатите по някакъв начин за тези резултати, които вие цитирате? Това е, има корелация, това е причината. И в криза, и в икономически подем картината е една и съща. Безработицата е много по-ниска в тези държави, където няма единна минимална работна заплата. Добре, господин Томе, вие на този аргумент да добавите нещо? Нямате ли статистически доказателства за това твърдение, разбира се. Ние сме казали напротив, че дори повишаването на минималната работна заплата създава, така бих казал, нагласа към безработните да започват работа, защото това е един вид стимул за повишение на доходите, след като започнеш работа. Повишената минимална работна заплата стимулира безработните да започнат работа. И това, като връзка е съвсем нормално и логично, разбира се. От гледна точка на предлагането на пазара на труда, но тук да намесим и работодателите и предлагането пък на тези работни заплати за работниците. Разбира се, аз не мисля, че нивото на минималната работна заплата в България е такова застрашително високо, защото фактически към момента той е около 44-45% от средната работна заплата. Нещо съвсем нормално. Всъщност е над 50. Господин Велев, това твърдение, разбира се, ще го може да го разбира. На втората лъжа ви прекъснах. Зависимостта, която твърди господин Томев, че няма. Това е една графика, която професор Ханки е правил. Графики мога да направя и аз. Това е статистика. От Евростат са взети данните. Това са данни от Евростат. По-ниската безработица е в страните, в които не се определя минимална работна заплата. И виждате, че и при криза, и че при икономически подем, при всяка фаза на икономическия цикъл, минималната работна заплата, където я има, безработицата е по-голяма. Това е факт. Това не е факт. Примерно на Италия, която е факт. Не си определя минимална работна заплата. В България съотношението на минимална към средна е над 50%, защото трябва да се сравняват сравними величини. Брутната минимална към брутната средна или основната минимална към основната средна. Защото България е единствената държава, в която има класа за прослужено време. И всъщност много малко са хората, които
получават минимална заплата, такава, каквато определило правителството. Към нея се начислява клас за прослужено време. Припомням, че минимална заплата получават хора без квалификация, с ниска степен на квалификация. Това са обикновено, по-често това са възрастни хора, които са в сферата на хигиената или са хора, които са в туризма, свързано с неквалифицирана работа по поддържане на хотелските помещения и така нататък. Те имат трудов стаж от порядъка на 30 години, 20, което прави един клас за прослужено време от порядъка на 12-15%, които се прибавят към тази минимална работна заплата. Това ниво... и като се направи съотношението минимална към средна брутна, минимална брутна към средна брутна, то става над 50% и България по този показател е в най-неблагоприятно положение. Ние казваме, България е най-ниска минимална заплата, това трябва да расте. Но всъщност производителността на труда в България е много по-ниска, отколкото е равнището на минималната работна заплата. И тези призиви как всяка година ще расте минималната заплата с 10%, независимо от това дали расте икономиката или не расте, са абсолютен волунтаризъм и водят точно до това, което ви прочетох преди малко. Добре, геноцид за неквалифицираните, за бедните, расизъм. Това според мен не е вярно, тъй като, вижте, първо, България може да е единствената страна с такива доплащания, но България е единствената страна, която облага минималната работна заплата. Това първо. Според нас трябва да се премахне облагането на, т.е. да се въведе нулева ставка за размера на минималната работна заплата. Това не е относимо към икономиката на предприятието. Второ, което, дали се облага или второ, не се облага минималната. Си мисля за производителността на труда и сравнението на минималната работна заплата. Производителността на труда в паритет на покупателна способност е около 44 от средното европейско равнище в паритет на покупателна способност. Докато в паритет на покупателна способност, компенсацията на наемния труд или пък, ако щете, средната работна заплата и минималните доходи са с около 8-10% пункта по-надолу спрямо средното европейско равнище, пак в паритет на покупателна способност. Така че в това отношение също има какво да догонват доходите по отношение на производителността на труда в България. Това са спекулативни твърдения, защото... Не са спекулативни, това са отворен... данни на Евростат. Моля ли се, ние сме отворена икономика, ние повече от 50%, 60% от брутния вътрешен продукт се формира чрез износ. Ние изнасяме стоки на определени цени, не на паритет на покупателна способност и не на паритет на производителна способност, а на цени, които са на световния пазар. Добре, вие цитирате 6 нива от около 50%. В редица мултинационални компании производителността на труда е на същите нива, като в западноевропейските поделения на мултинационалните компании, но заплащането на труда в българските поделения е са в пъти по-ниско. Няма защо да говорим. Това са известни неща, които, мисля, няма смисъл да коментирам по-нататък. Това просто не е верно. Това е така. Вижте всички поделения на мултинационалните компании, които оперират в България. Добре, господин Вер, вие говорите за това ниво, което е достигнало минималната работна заплата спрямо средната в проценти. Какви равнища според вас биха били здравословни, след като при тези нива от над 50% ние сме на върха на Европа в това отношение? Вижте, не трябва да откриваме топлата вода отново. Средното съотношение в Европейския съюз е 43%. В Щатите това съотношение е 30%. В Китай е под 30%. Двете най-голями икономики в света, Китай и Щатите, съотношението е под 30. В Европа, която е социална, е 43, а България е над 50. Това е определено нездравословно и това води до там, че примерно във Видин съотношението минимална към средна надминава 80%. Там всички работят на средна заплата. В туризма е същата ситуацията. В дейности като текстил и облекло, охрана и сигурност, ситуацията е абсолютно същата. Добре, отново тук на финала на разговора ми се иска така на България да обърнем внимание, след като вие тук от две коренно различни тези изхождате коренно различни твърдения, на къде трябва да върви конкретно в България нивото на тази минимална работна заплата според вас в бъдеще, имайки предвид първо този път на нарастване, който така или иначе е започнал през последните години, имайки предвид и тези идеи за въвеждане минимална работна заплата в Европейския съюз, минимална работна заплата в всички страни членки на Европейския съюз, господин Томев, според вас. Експертните среди казват, че препоръчват в страните с висока поляризация на доходите и висока диференциация, каквато е България, фактически тя е една от водещите страни в Европа по поляризация и диференциацията на доходите и в работните заплати. Препоръката е
минималната работна заплата да следва по-висок относителен дял спрямо средната работна заплата, за да може нискоквалифицираните, фактически нископлатения труд да бъде издигнат по-малко по-нагоре, за да може да се ликвидират и тези предпоставки за така наречените нископлатени или пък работещи бедни. При нас, според мен, първо трябва да стигнем в преговорите, макар че тук има доста проблеми, по отношение на единен механизъм, прият от социалните партньори, по който да се формира минималната работна заплата. В момента, знаете, сме атакувани от Европейската комисия две последователни години, че липса такъв прозрачен механизъм. Преговорите в момента вървят към задъня на улица, т.е. не можем да постигнем като че ли единно мнение. Моите лични очаквания са минималната работна заплата да следва през следващите години един по-обвързан спрямо средната работна заплата ход нагоре от порядъка на 45 до 50%. Добре, господин Верев, финални думи от ваша страна тук по темата като обобщение и така на къде вървим в бъдеще, на къде трябва да вървим според вас? Минималната заплата трябва да бъде съобразена със средната. Когато икономиката е в възходящ цикъл и когато безработицата е ниска, съотношението минимална към средна може да бъде по-голямо, но не може да бъде произволно голямо и да бъде определено волонтаристично. И обратно, когато икономиката надолу имам голям процент безработица, тогава съотношението трябва да бъде по-малко, за да могат по-ниско квалифицираните хора да си намерят работа. В България премината една граница, която трябва известно време минималната работна заплата да расте по-бавно, за да влезе в нормални диапазони. Вижте, при нас имаме и голяма поляризация на доходите по икономически браншове. Казахме вече, в хотели и ресторанти е под 600 средната заплата, а в IT сектора е над 2200. Но и за двата сектора се определя най-съща минимална работна заплата, което според нас е неправилно. Да, това е за втази насока. Но това очевидно няма да се реши. Тоест, ние приемаме процентите, които каза господин Томев, 45-50 максимум, но трябва да се сравнява с сравними величини. Добре, разбрах. А именно брутна минимална към брутна средна. Тоест или класа за прослужено време трябва да отпадне, или трябва да бъде изваждан, когато се съпоставят тези величини. Добре, за съжаление, приключи ни времето. Трябва да приключваме този разговор. Темата обаче я оставяме отворена и ще продължаваме да коментираме. Благодаря ви за това участие и на двамата. Това беше всичко в тази част на Бизнес Старт. В следващата част още една европейска тема. Иван Нончев ще си говори с бившият вицепремиер по еврофондовете Зинаида Златанова за бъдещето на Европейския съюз и Европейския проект в контекста на всичко случващо се напоследък.